франкофонията. Ще има още много изяви за предизвикателството четене, ви казах току-що. Le rallye francophone qui se déroulera vendredi prochain dans les rues de Varna. Франкофонското рали, което ще се проведе по улиците на Варна другия петък. Nous vous invitons à prendre part pour la première année à la dictée de la francophonie qui aura lieu lundi 28 mars. Каним ви да участвате за първи път в диктовката, франкофонската диктовка, която ще се състои в понеделник 28 март. Et enfin, nous vous invitons à la fin du mois pour le Festival international de théâtre scolaire francophone qui se déroulera du 31 mars au 3 avril. И не на последно място ви каня като публика, имаме и участници на франкофонския театрален фестивал, който ще се състои от 31 март до 3 април. À tous, честит празник et à bientôt. В гимназията се учат добри поети и преводачи. Те печелят награди в престижни конкурси и състезания. Някои от тях са сред нас и ще получат официално призовете си. Давам думата на господин Атанас Сокарев, представител на Съюза на преводачите в България, да награди отличените. Госпожо Тотева, уважаеми гости, преподаватели, бивши и настоящи ученици, много се радвам, че имам удоволствието да връча наградите на вашите приятели и вашите съученици от името на издателство Колибри, Сдружението на преводачите, Испанско посолство, учебен отдел и от Фредерик Вийон, която е мотора на тази годишния конкурс по превод за френски. Наградата на вашия съученик е много престижна, защото на първия кръг се явиха някъде около 500 човека и най-накрая той спечели една от 11-те награди, които предстоят тези преводи да бъдат издадени в двуезично издание в Колибри. Използвам повода, че съм тук, да благодаря и на госпожа Тотева и на всички учители, които помагат в тези начинания, в тези прояви, защото по този начин успяхте да превърнете вашето училище в притегателен център не само във Варна, не само в североизточния край на страната, но и в цяла България. Още веднъж честит празник и успех! Първо място конкурса по превод от френски език на Иван Пенев. Благодаря на учителките ми по френски, преди всичко на госпожа Илиева. На баща ми и на приятелите ми и приятелката ми, които много ме подкрепяха. Конкурса по превод от испански печели Александър Кълбов. От своя страна също искам да благодаря на своите преподаватели по испански език, най-вече госпожа Салва и госпожа Мандева. И както моят съученик по-рано, съм изключително задължен на подкрепата на моите семейство, приятели и приятелка. Благодаря. Александър Кълбов печели още една награда за трайно отношение към писаното слово из инициативата Литературен конкурс.
На празник настроението е приповдигнато и защото отбелязваме сериозния учебен труд, високите постижения в областта на спорта и културата, участието в проекти на Европейския съюз за устойчиво развитие и европейско екогражданство, както и концепция за стандартизиране на успеха при самоорганизиране на обучението. Всички тези наши ученически изяви ни убеждават в едно. Демократичният дух на гимназията е жив и означава уважаване на различното мнение, но и спазване на правилата. В това е очарованието на нашата гимназия, че дава шанс на всеки да се прави в доброто, а не в лошото. Тази година трупата за испански театър чества своя 15-ти рожден ден. За тези години трупата е представила Варна и България на 11 международни и европейски фестивала за ученически театър, от общо 17 проведени, включително и последния в Прага. Дори изригването на исландския вулкан не спря участието им, подкрепено финансово от община Варна и посолството на Испания в България. Там заедно с други европейски трупи участваха в театрални ателиета с местни режисьори и актьори и представиха пиесата си Трайкомедия за Дон Кристобъл и Сеньорита Росита от Федерико Гарсия Лорка. Тази година трупата спечели трето място на националния фестивал през февруари с адаптацията си на филма Елса и Фред, режисиран от Снежина Вангелова, Камелия Салова и София Де Андрес. Заслужено журито присъди наградата за главна женска роля на Деница Ивова Митева от 11-та клас за ролята на Елса. Посвещаваме нашия концерт на 15 годишнината от създаването на Испанския театър към гимназията и на 580 годишнината от рождението на Франсуа Вион, един от най-големите поети на Франция. Приятно гледане! Моля всички да станат. Замероци, надяс, но за излазе на замето. Ходом, марш!